Най-голямата ни банкнота за 2021 година. Yeah. Да знаеш. Ама малко е скъсана. 200 евро. Скъсана е. Какво ще правим, ако я спуснем? 200 евро от Сали. Зорнаджията, брат му. Зет му, извинявам се. Австрия, най-добрият браснар. Чакай да кажа. Значи, ако я изпуснеш, нали сме колеги, ще направи компромис. Тук регламента няма да важи на 100%. На 25% ще важи. Поне 50 евро ще върнеш. Добре. Методи, тук във вратката ти колко има, бе? Има ли? Те са повече. Няма проблем. Така. Айде, Рико. По-трудно, точно така. Ще да продължа да свалиш едната част. Точно така. Ако я дигнеш, искам на всички ръцете горе. А? Айде! Айде, бурете си. Едно, две, три. Браво, бурето! Йоша, рикуме! О, добрите! Соло! Поздрава звучи за най-мощния сватбар за 2021 година! За най-мощния сватбар! Оригинално Яша Рикове! Yeah!
Yeah.
Yo soy, yo soy.